нашенец се цани за баш градинар на кралицата. Аз не познавам този градинар, но с това съм поканил личен приятел, съд водопроводчика на английската кралица и съм го поканил да научим повече подробности. При мен е Каналин Цолов. Здравей, Каналине! Добър вечер, господин Трифонов. Изключително така се радвам, че каните така по-обикновени хора, като нас водопроводчици. Къде се губиш? Къде се губиш? Значи, губя се по каналите, разбира се. Да. И не мога да си отговоря на един въпрос. Да. 20 години се рови с канализациите и още не мога да си отговоря на въпроса. Ти моля вкараш тръба. Добре, моля ти сега. Да. Добре, моля ти. Муфа, гол и половина. Добре, сега как започна работа като водопроводчик на кралицата? Добре, може ли да седнеш? Каналине? Да. Как започна работа? Малко се държа като примат. Да, и няма проблем. Кажи как започна работа като водопроводчик на кралицата. Значи, съвсем нормално, кралицата ми се обади. Да, лично. Да. Очаквах въпроса, да бе, да, баш на теб се обади. И баш па на тебе ти се обади. Аз няма да съм дошъл да лъжа тук. Обади ми се и вика Каналине и идва и спешно, бързо. Викам защо? А тя вика, защото ми сълзи муфа. Викам... На кралицата и сълзи муфата? Да. И аз викам, да бе, да. На тия години няма как. Там всичко се е раздуло, кълчизма не става. Отидох, ама банята заключена. И? Погледнах през слушалката. Да. И си викам, това с бялата брада е или Дядо Коледа, или кралицата Бедгащи. Добре, не. Виж сега, кой е този мистериозен българин, който е градинар на кралицата? Аз съм. Не си ти. Ти си. Аз съм и съм горд с това нещо. Не си ти. Аз съм момче за всичко. Да. Значи, господин Трифонов, първия път, като отидох в градината й, Да. гледам, оравата запустяла, Да. задния двор занемарен, тук там плочка соля, тревата рехава. Викам, тук от години не е копам и поливам. Да. Изкарах Маркуча. Да. Значи, като го видя колко е голям, Елизабет се хвана за главата и вика, Бог да пази кралицата. Добре, но... God save the queen. Значи много работиш в градината. Да, работя много. Уморяваш ли се от тази работа? Уморявам се, разбира се. Направо се съсипам, господин Трифонов. Да. Онзи ден дойде кралицата да ме види. Видя ме така, че съм уморен, ама нали не мога да поседна, защото съм уморен, не мога да поседна като... Добре, що гол ли работиш при кралицата? Гол. Какъв е то градинар гол? И аз не мога да разбера тия. Всичко. Колаволана им е вляво. Не те ли жулат розите? Прио, не те ли дерат розите? Дали ме жулат в розите? Не, няма значение. Договорихме за това, че си изморен. Аз знам, че розите май са будливи. Говорихме за това, че си изморен, да. Да, и изморен съм, не мога да седна. Направо съм като Елтън Джон след първата брачна нощ. И тя ме пита, Каналине, защо не седнеш на пейката да си почине? Казах, не мога. Тя вика, защо? Викам, защото Бербатов е на пейката. Седнеш ли, няма къде седнеш? Няма, Бербатов. Запознали си с роднините на кралицата? Да, видях се с принц Чарлз, разбира се. Той ми каза, принц Чарлз. Да. Да не се подигаш. Разбирам те. Той каза, Каналине, много съм ти благодарен. Пита го, защо бе, симпатяга? Кажи. Той вика, благодарен съм ти, че дойде в Англия и сега вече не съм най-грозния мъж тука. Да разбирам, че си сближил с кралско семейство, така. Точно така, много ясно, много така. Играем си, забавляваме се, даже поставяме логически задачи, че поставяме с кралското семейство. Логически задачи. Да, веднъж при мен дойде принц Уилям, ако дойде така, нали, и извади и нареди ми 10 чершафа. Нареди ти 10 чершафа? Да, логическа задача и ме пита, като толкова си умен, Каналине, можеш ли да ми кажеш кой чершаф от коя първа брачна нощ са на принцесата Кейт? От 10-те. Викам, много просто. Моля? Не разбрах. Извади 10 чершафа. Кой ги извади? Принца, Уилям. Да. И ги нареди на масата. Как на масата 10 чершафа? Те са огромни. Колко? Те са така, финна изработка. Финна изработка. Коприна. Трака си... Такова. Трака... Разбирам. Да. На кръгва ченето трака. И ги нареди така и вика, кой чершаф е на принцеса тази? Коя? На Уилям.
На Уилям кое? Мидълтън. Кой чершаф е на Мидълтън? От първата брачна нощ. Кейт, от първата брачна нощ. Да. Викам, много просто, този с петното от синята кръв. Кралица, кралска, синя кръв. А запознали се с тая Пипа Мидълтън? Пипа много се спомняте. Да, разбира се. Разбира се, че бях при Пипи Мидълтън. В банята съм бил там, господин Трифонов. Да. Ох, на тая квая е тясна фугата направо. Тя ме престани, Значи бе. казвам ти, голема работа, като на опашка на малко прасенце, малка и розова, страхотно изобретение. Да. Като ме видя да лепята ръкот с гол, така Тя пита, да. много си секси, но аз съм влюбена в Слави Трифонов. Да, супер. Да. Каза го съвсем истински. Пипа Мидълтън. Точно така и искам, вика, да ме накараш да се почувствам все едно съм с него или като него. Викам, нямаш проблеми, лъзнах се на теракота и си щупих крака.